Той е оставил бомбони! Вижте, той е оставил бомбони! Не! Здравейте! В днешния епизод ще имаме интервю с господин Стоянов, нашия прекрасен учител по музика. Първо ще ви помоля да се представите с няколко думи. Ами аз съм господин Стоянов, всички ми казват Васко. Това е явно свързано с енергията, която дава моя предмет. Иначе аз съм, какво ли не съм бил, актьор, певец, продължавам да бъда певец, продължавам активно да се занимавам в различни проекти, различни групи и така нататък. Супер! Известни и неизвестни. Да. А в коя група сте в момента? Сега съм в Фактор. Как стигнахте до там? Аз всъщност не стигнах, те стигнаха до мене, което беше хубаво. Почувствах се като звездата, дето го търсят да го вземат. Беше хубаво. Добро чувство. Приятно наистина. Как започнахте да се занимавате с музика? Аз не си спомням времето, в което не съм се занимавал. Честно, наистина. Откакто се помня, това е свързано с живота ми. Включително и в училище, и в най-ранните години. Аз на детска градина не съм ходил, но вкъщи се слушаше постоянно музика и постоянно пеех с грамофона. Тогава имахме грамофон. И така, беше хубаво. Добри времена. Бяхме млади, да. Винаги е по-добре да си млад. Да. Кое ви накара да станете учител? Аз си го мислех от доста време, честно казано. Както може би знаете, аз не съм от много време учител, аз съм едва от 3 години. Може би
ако трябва да бъда честен, това, което ме върна към старите мисли, които са били свързани с педагогика и такива неща, беше пандемията. И изведнъж осъзнах, че както имаш всичко, и някой с едно намигване може да ти отнеме това всичко. И реших, че не е зле да започна да мисля и за остатъка от живота си, не само за настоящето. И смятам, че мисля, че нацелих правилния избор. Коя група ви накара да започнете да правите музика? Да правя. Да. Или Това да се занимавате значи за по-късен етап, да говорим. Не знам, Металика, може би. Аз съм си отявен рокаджия, от малък баща ми ме е закърмил с Queen и Dio, така че няма къде да отида на другаде. И да правя музика, Металика. И Iron Maiden, и всичките там. Всички от това време. Всички, от които сме израсли, моето поколение. Хич не ми се ще да го казвам, че нали, ние по-старите, а вие по-младите и така нататък. Просто ние имахме тия групи, вие имате други герои. Да. Съвсем нормално. Моите са тези. Да. Еволюцията на музиката. Да. Щастлив ли сте с това, което правите? Да. Много. Да. Не бихте го променили. Не. Радвам се да го чуя. И аз. Виж колко съм красноречив. Няма какво да кажа. Да, не. Няма как да променя и не искам. Това е. Нито за миг не съм съжалил за абсолютно нито един мой избор. Това е страхотно. Да. Човек с цел. Така е. Как Чак се... с цел, с цели. С цели, да кажем. да. Добре. Как се чувствате на сцената? Много добре. Аз съм свикнал, на мен ми е хубаво там. Нямам сценична треска, страх от излизане пред публика и такива неща. По-скоро ме е страх, ако изляза пред един човек. Това е за мен по-страшният вариант, отколкото пред 100 000. Да. Съгласна съм Да. с вас. Да. Честно казано, и аз се чувствам по същия начин. Като излезна пред повече хора, съм по-спокойна. Особено ако си наясно с възможностите си. Да. Кое повече ви харесва, да бъдете на сцената или в публиката? Зависи в коя публика. Ако съм тук, в публиката и децата се представят, не можеш да си представиш колко хубаво. Невероятно хубаво е. Ако обаче, да говорим вече в друг план, на мен е по-хубаво. Виж сега, ако трябва да се нарека, да се определя какво животно съм, може би съм пълно. Да, това е което. Супер! Кое най-много ви харесва, когато стъпите на сцената? Самата тръпка да сте на сцената или това, което правите на сцената? То е свързано, Теди. Аз няма как да кажеш това ми харесва, пък другото не. То е цялостно усещане. Идеята е да направиш, да представиш най-добрия възможен продукт, който в момента можеш да възпроизведеш. Ние, тъй като аз съм певец, ние певците през цялото време, през целия си живот имаме огромен страх, че това до няма да е до. Ще е, примерно, си. Няма може да го стигнеш до. Нали? И ще е ужасно. Нали? А още по-страшно може да е ела. И такива неща. Но, нали, ако имам страх, това е нали, да не се изложа. Нали, не мога да хвана този тон, примерно, но от друго нямам. Това е доста малко част от това, което трябва да претърпите на сцената, според мен. То другото е
част от разкоша. Да. Какво бихте казали на нашите прекрасни ученици, за да започнат и те да бъдат по-вдъхновени да се занимават с музика и, примерно, други видове изкуство? Не става въпрос само за изкуството. Може би това се отнася за по-големите, но нали, те трябва да имат усещането, че така както си мислим, че има време, че имаме време за губене, трябва да ти кажа, че не, нямаме. Човек трябва да живее през цялото време с мисълта, че сега е момента, в който трябва да се направи нещо. Сега е момента. И това го държи концентрирано. Това ще го държи на позиция за оттласкване от, как се казва, от... Чакай да намеря точната дума. Не мисля, че да е нито твърде лоша, нито твърде добра. Обикновеността. Да. Това е може би. Да, разбрах ви. Да. В момента, в който мислиш, че сега е момента, ти правиш това, което трябва. Това е истината. Сега е момента да науча това. Дори тези най-обикновените неща, свързани с ежедневието в училище. Сега е момента да си оправя обувките, както трябва. Сега е момента да пусна водата, както трябва. Извинявам се за глупавия пример, но това е част от цялата готовност на човека. Тоест, казвате да не оставяме нещата за последния момент. Разбира се, в никой случай. А за по-малките? По-малките... те са малки. Те имат толкова много щастие да изживеят, докато стигнат до този момент, в който, нали, поне цели 3 години до 3-ти клас. После вече не е съвсем така. Да. Тогава нещо се обръща. Ами да, те започват да... Има една голяма мъдрост човешка, че колкото повече минало имаш зад себе си, толкова повече мислиш за бъдещето си. Тоест, те, като имат вече някакъв жизнен опит, започват да мислят хората и за последствията от делата си. Колкото по-голям ставаш, толкова повече мислиш за това. Това е истината. И предполагам, че ти вече като 11 клас си започнал да го забелязваш. Да. Да. При вас е осъзнато. Вие сте големи хора вече. И понеже днешния епизод е, може би, последния за тази година и е точно преди Коледа, какво коледно пожелание бихте казали на нашите ученици? Пожелание, значи преди всичко да бъдат здрави. Това е много важно. Не само за обучението, а и за тяхното добро прекарване. Така изобщо по принцип. Моето пожелание е, освен всичко друго, да се научат да изваждат забавлението от всяко нещо, с което се занимават. Дори и с наглед най-сухата наука. И там има забавление. Със сигурност. Да. Ами, благодаря ви, че бяхте част от този епизод. И аз благодаря. И се надявам да се срещнем скоро. Мисля, че ще се срещнем утре по условията на училището, така че няма проблем. Сигурност. Честита Коледа! Are we connected to your phone? Are you connected? Very interesting. I'm so Здравейте! Днес интервюто е с нашия прекрасен господин по музика. Как е фамилията? Стоянов. Забравих си въпросът.